Здравейте в ден 7 от нашия маратон. Днес ще поговорим за мотивацията. Тя е свързана с задоволяването на нашите лични необходимости и може да се раздели на два вида. Мотивация, свързана с развитието на личността, и мотивация на дефицита. И двата, както казахме, са свързани с нашите потребности и необходимости. Първата мотивация за развитие на личността води до живот, който е изпълнен с щастие и задоволство. Втората мотивация, свързана с дефицита, води до поредното недоволство от живота. Както говорихме в предишни видеа, хората материалисти стоят в капана на постигането на цели, заразени с вируса още или мотивацията на дефицита. Те не отчитат резултатите и не им се наслаждават, когато постигнат една цел, и в този момент, когато се я постигнали, вече имат нова и продължават напред. Единствената им мисъл е за още и още и още. Живота обаче е тук и сега и е свързан с мотивацията ни да развиваме личността си и да се радваме на постигнатото, защото се променяме чрез нашия личен избор, който правим ежедневно и се движим напред, а не в резултат на липси и неудовлетворености. Естественото развитие с разум и съзнание е това, което ни кара да се движим напред и да израстваме. Мотивацията е свързана с нашия път напред и променя начина ни на живот и начина по който приемаме успехите и гледаме на живота. Чрез мотивацията на развитието ние търсим възможности за разгръщане на нашия потенциал и баланс на ниво разум и тяло, тъй като до момента ние сме развили една част от личността си и потенциала си. И движейки се напред, поставяйки си нови цели, ние продължаваме да се развиваме и откриваме нови възможности, собствени нови възможности, които могат да бъдат развити в бъдеще. Дълбокото чувство, че сме реализирани, идва от това, че сме постигнали някаква цел и продължаваме напред. Мисълта за по-високи идеали и развитие ни кара да бъдем по-добри, по-балансирани и по-здрави. Днес ще ви попитам един въпрос. Какво направихте днес за себе си и каква беше мотивацията да го направите? Може да си напишете 5 точки, които всъщност са вашата мотивация и какво ви е мотивирало. Благодаря ви за вниманието, желая ви прекрасен ден, харесвайте видеото, ако желаете да се свършите с мен, на Facebook страницата има контакти и ще очаквам вашите въпроси, ако имате такива. Хубав ден!